Мариана, ще хванеш тен. Абе, Жоро! Гледай какво да прави твоето куче. Изяда нещо. Изяди ми ръката и пържолата едновременно. Какво бе? Това е люто чушка, ако е хап, не станеш. Къде е трябва? Браво, Джай. Служи си го, Джо. Снимам те отдавна. А, екстра. Да, докава си я взем. Знам чувствам. Търха ли го изчака? Ще разтееш. После се чуди Георги, къде са му стрелите. И сега се чува другата сна. Ооо! Ще има само е! Това е лошия вариант. Ако и се чуди, ще е добре. Ай, дай, дай. Сега погледни се на дехво. Да бе, да бе. Е, сега до тебе ги. Е, там. До догаре. Маш. Сганаме. Старо, догаме, обаче... Не Това да направя. Как се отказва? Джако. Какво му се развива в момента в неговата глава? Да, сигурно го фокусирам от тук. Пържалата му е такава грамадна. Не, той не е най-много. Бат, то лук е по-здрав от другата. Да. Не допече, да, но виж. А, не. Дай на мене, дай на мене. Не мога опърна до край. Ще се червиш на клипа, май. Не можеш, защото си пил. Не мога, бе. Зайби, стоп.